Сега ще ви покажа част от журито тази вечер. Значи Роман, всички го знаете. Другия е доктор Дият. Той има клиники за пластична хирургия. Нашата красива малка, която дойде специално от Колумбия за конкурса. За сега сме само ние и аз, нали, естествено. Ето ще ви покажа малко част от колажа. Още е много празно. Чакаме момичетата за репетиции. За сега чао от нас. Ето ти вселенския човек. И сега ще ви запозная с няколко от участниците в конкурса и не само. Така, здравей, Бо, да си представиш. Здравей, Джули, аз съм Бо Вселената. Ти какво ще им правиш на момичетата тази вечер? Каква е тенденцията? Тенденцията е изправени косички с плитки, но тъй като няма сушуар, ще ходят само с плитки. Оле, горките момичета. Ама те са си много красиви. Да, без те по принцип са си красиви, така че може и само вятър в косите да имат и пак ще са хубави. Ти защо си тук тогава? Наистина, той нямаше нужда от прическа. Да разкрасявам заведението. Някой казва тук да вземе пара. Така ли стоят нещата? Ето, журито проговори. Значи по принцип кой каквото да ти говори, да знаеш, че става въпрос за пари. Добре, сега продължавам нататък, махнете ги сега тия пари. Значи към една от другите участнички, тя тук много се крие. Значи не иска да говори, нищо. И тази ли се крие? Ма какви сте такива, бе? Аз и после пак щях да дойда, не се притеснявайте. Нищо, аз така ще загатна само. Ето, една друга участничка, тук гледам само едни гърди, тук да фокусирам направо на тях. Как се чувствате броени часове преди конкурса? Много развълнувани. Ма то аз съм развълнувана, където няма да участвам. Ма ако ми излезе късмета, може и да се пробвам пак, де. Как се смеят? Ма истина е това.